Здравейте! Казвам се Божидар и в днешния клип ще ви покажа моята градина през 2024 година. Дано да ви хареса. Ето, тук може да видите гръста. Ето я. Това е гръста. А тук са трите лехи от лук. Ето, вижте лука. Ето го. А сега отиваме към доматите. Ето. Това са доматите. Ето, вижте ги. Тук два, които са останали. Ето ги. И краставиците. Както може да видите, всичко е оплевено, подредено, вързано и може да расте колкото се иска. А тук са картофите. Ето, вижте ги. Това са картофите. Показах ви всичко. Надявам се клипът да ви е харесал. Абонирайте се за канала и харесайте клипа. И напишете коментар. От мен, довиждане!